Много ми е добре, не се ебавам. Гледам, Не че исках го... да влезна в водата, що ми беше студено от началото на попа и каза влазе и я влезнах и ми стана много добре. Кажи, че на Дарина, че ти е толкова добре, че си го надръвил даже. Толкова ми е добре, че съм го надръвил. Споделиш. Ема, издържим сте. Да, бе. Преди малко си играх с един рак. С Рачо. Той беше жив и му викам: Рачо! Какво правиш? Рачо! И му викам. О, имам и специален подарък за тебе, да. Да, не. Ще виеш. Но снимка да не е подарък. Ели защо? Снимах се гол на плажа.